Аз съм Наско и онзи брат ми, значи ми така WGFC, ме изгони от канала си, не иска да снима в неговия канал. И аз му казах да направи нов. Абонирайте, дайте лайкове на Митака WGFC и се абонирайте. Макар че той ме изгони, но просто не иска да качвам, но аз просто няма да му... Не съм точно за един канал, просто той може да направи и той ми направи, ето. И да, ще играем Subway Surf, което значи бяга по метрото или как, така някъде. Ако може по-бързо да зареждаш. Аз тази игра съм я играл, но съм я изстрел. Бях на тресно ме. Чакай, тук да изключа едно нещо. А тук бъде кликна един човек. Точно така на мъчко. Чрез... Сега ще ми показва как се играе, ама аз знам как се играе, бе, брато! Ама аз знам как се играе, бе! Пак тук сега надолу. То може и настрани, ако не знаете. Може и така. Гледайте сега. Намале. Тук вече са да сложи яйца, защото наближава Велик ден, както знаете. Вчера беше ден на шегата и брат ми подсака. О, яйце. Ако случиш тия букви, когато съберете буквите, ще ви дадат пари. Или чест. Нямам скейтбордови. Имам. 2. Така ли как се пуска? Хора, ако не знаете как се пуска скейтбордите, натискате два пъти на екрана. Едно след друго. И то тогава ще стане. Ще ви даде скейтборд, но се използва само по спешни случаи. Например, когато влак ще ви изгази, да го пускате, защото той ще удари скейтборда. А пък ако удари скейтборда, вие ще се живи. Ако ще си скейтборд, когато ва удра. Виждате? Войне, бе! Ай! Тук спирам клипа да не ме вижда. Тая хора, написах си паролата. И да. Сега ще играем с тоя. Благодаря. О, ес! Това. Няма 80 000. И ес ключ. Тук трябва да гледам клип за 2. Тук, чакай, къде е нова? Да, ето го. Искам да купа, къде е тя? Ще събира първо за тая, защото тя най-малко струва. И за скейт. Каква ще наградата? 3 ключа. Пък тук не знам какво ще е. Тук се купува ето такива. О, есть 1000. Да пак да отворим един. О, шапка трябва на 3. Те скейтборда. Ключ. О, ще една шапка ми трябва и отключвам онзи. Ще ми даде пак така. Yes! И трябва да ми даде едно такова. Пак това спрей някакъв такъв. Когато го отключа. Вече го има. Трябва да ми даде някакъв спрей. Странно. Тук. Кой е най-ефтиният скейтборд? То с пари. Тук е така. Тук е без пари. Хубаво, че не взех летящи обувки, защото много мразя летящите обувки. Да, това ми е рекорда. Тук гледайте просто какви рекорди. Онзи пък Богомир 9 милиона и не. Май. Пък аз 300 900 и аз съм слаб.
И малко място. Искам да 14 място, което не ми харесва. Абе, как бе? Махи. Чакай сега. Дай на къде ще има магнит. Искам магнит. Не го ли взела, бе? Странно. Мале. Браво, мога да скачаш, дебел. Търсим уния яйца. О, буквата. Не успя да взема, ужас. Сега трябва да бием рекорд на този дядо го знам как се казва. Това май не пише имената. Ей, тук ми трябваше магнита. И аз как да взема парите? Така ли? Туп. Ей, що няма ракета е? Какви са част малки рекорди, с колко ги бийте? Яйце. Взех ли го? Не взех яйцето. Не! Оп, ама не умрях. Как? Защо не ми дава да давам ключови? Не трябва да давам ключови да продължа. Ако искам. Няма да стане. Нали ги знам? Добре, вече каква ще наградата? Какво ще даде? Чест или 500 пари? Чест. Не исках чест. Да, значи тук може да взимате чести и ключови. Ето, например, сега намерих ключ. Може да намерите и съндък. Чест. Тия са ключовите са за униформите. С кейтъм, защото ако умра пък, поне... Много умрат ти обувки, ама ги взимам. Защото гледате ли? Много високо скачат. Пък веднъж заради тях не можа да взема честа. И не можа да взема ключа. Пак то ми трябваше само един ключ. И пък аз не можа да го взема. Ето обувките. На тия, дето трябва да се скача, ще слагам скейтборди. Видите ли чест. На тия ще слагам такова, защото там най-много умирам. Добре. Тук може и от двете страни да идват. Да. Не от двете ми... един път от лявата, другия път от дясната, затова се внимавайте там. Опа, това е звездата. Мале! Мале, мъгни са! Той да прави по-голям левел. Ракета, ес! Ой! Сон ми даде ракетата! Аз я взех! Това е рекорд. Това е стария ми рекорд. Видите ли, това е същата снимка. Това е стария ми рекорд и магнит. Ето за това ми е трябвало магнитът сега. Ще едно яйце. Так. Не можах да взема яйцето, поне ми дариха такова спрей. Читър дал. Те обувки сега ще ми трябват. Спрей! Yes. Аз съм стигал до златния спрей. Не бе, скачи! Ай! Не ми го напомните. Вече става по-бързо. Няма магнит ужас.
Аре! Видях ракета! Защо винаги... Не! Магнит. Това ми е магнит в момента. Ох, обучам скейт. Tu има удари! О, yes, диск! Тук трябва да съберем толкова къстовани. Аз какво честнаха е? О! Ще върна, когато този грозен клип свърши. Та хора, грозният клип свърши. О, ще съм се така да иде. Тук виждате, тук какво? Не. Тук имаме, сега ще трябва да взимаме доста такива. Вече имаме 22, а ние изхабихме доста. Тук трябва... И тук трябва такова също. Това сега вече с такива. Вижте вече как ми скейта. Пускат видички. Yes. Аз тук се не пропускам пари. Трябва да го блейна. И магнита също. Значи, сега когато умра, ще покажа как такова се купува скейт. Няма хванеш. Не, мисля, че там няма да има влак. Тук да станем 4 лева, не знам, що изобщо се спотва. Да, няма да го апгрейдвам, Или май това за да е по-бързо, не знам. Не, това за левела. Не съм бил 15 май. Май да. Опа, нагоре! Скейт. Чай, сега откъде ще мина? Бързо скейт. Пак моя рекорд е. Вечери колко трудно се събират 300 000. Аз половин час играх и го събрах. Аре! Няма! Сега само ще ви покажа точно това. И тук ме би с много малко. Ще отворим, ще цъкаме малко пакчетата. Да не забравям. Тук се купуват такива скейтборди. Само скейтборда ли бе? Ес пари. 247, аре! Колко? 254. Не бе, за какво ми това? Аз няма да събра 50. Ако излиза всеки път така, това значи да и по две. То само скейтове. То не е честно. Пали 1000, добре. Няма ги такова ми, защото ще да скуча. Отваряме тук и пари. Надявам се клипът ви харесва. Аз бях Наско. Чалун.